Здравейте. Водата спира. Добре дошли. Спира. Водата, тока. Тока е най-големия проблем. Тока ни спира най-безпричинно. Значи имаме 3 рейса. И всичките минат на едно. Не може да ги направят през 15 минути. Градинките, да. Вижте как са ни щупени тези неща и защо не ги оправят. Това може би е най-поддържаната. Да, още една. Транспортът също е проблем, защото има само един автобус, който минава доста рядко и ако го изпуснем... Транспортът е 40 минути, просто изпуснеш ни го. Чакаш 40 минути. Чакаш 40 минути. Инфраструктурата... Горе-долу бива. Изключно това, че канализацията сами се прави. Да, тук сте прав. Тръбите избиват всяка седмица. Много е стар водопровода, е просто ужас. Се водиме, че сме в София, квартал на София, да нямаш една канализация, мисля, че... Тока спират много често. Това е голям проблем. Сега по-рядко, откакто правихме тук митинг, разни писма имаше до енергото. Нещо да ви дразни, особено било в Ботанец, било тук, инфраструктура, нещо. За сега всичко е... Горе-долу. Да, горе-долу. Ботанец по-хубаво ли е от тук? Горе-долу. Да, същото. Трябва да има нещо, което може да се направи допълнително за човека. Да има малко повече заплати. Доходи. Не стигат парички. Искаме тока да не светка и да гасне като светулка непрекъснато и да не унищожава всички тия уреди. Вие сте от тук, нали? Да. Така, съберете 20-30 ваши, една подписка. Ние събирахме подписка, пощахме. Временно се оправи за 1 месец тока и после отново същата история се повтаря. Канализация, ужас. Канализация не може да отварям ни врата, ни направо вътре стаите. Дразни ни това, че с фирмата Кремиковци беше прекрасно. Имаше поминък, имаше хора, имаше движение. А сега какво имаме? Сега нямаме нищо. Седиме цял ден, няма оборот, няма работа. Квартала ни е... затвори Кремиковци. Няма работа. Значи, за мен хората трябва да гласуват за хора, които познават и им вярват. Не за партии. Така. Вярваш на един човек, виждаш го, той ти харесва, десен бил, особено за кметски избори, защото по-дясно, по-ляво. Той е тротуара десен, ляв, все си е тротуар. Политиката е същото като в училището, нали? Когато всички са двойкаджии не учат, и ти не учиш. Когато всички около тебе крадат, и ти виждаш, че никой не ги наказва, и им се разминава. Румънците не минаха. И накрая ти казват, и ти си като тях, а ти не си. Румънците най-крадливи казват такова. Минаха ни. Много са напред. Гледайте се за хора, на които вярвате. Добър ден. И към тях насочвайте. Това е прекрасно. Ние ето сега те виждаме. Ние ще насочим за доверието. Ние ще гласуваме за тебе. Купуването и продаването на гласове е престъпление.